Главният съдия Вили Цеков ми казва, че това е от Доростол Силистра пловец. Нека да го аплодираме. Дарин Кирилов, ето го новият победител в маратона Галата Варна. Аплодирайте го от Доростол Силистра. Дарин Кирилов. Браво! Аплодирайте победителя в тази годишния маратон. Продължава да финишират. Виждате хубаво спорвано и за второ и тако място. Дари! Ама малко на страни да отидете, защото не стигат другите малко. Така е, понякога и в маратонито, и по последния метър не се знае. Виждате колко спорвано протича тренирането за тези двама пловци. Почти вече е ясно кой ще бъде втори и трети. Последни метри. Ще видим дали са дали сред тях има, предполагам, че това са. Да, продължават мъже да финишират. Очакваме и повикалката сред жените, разбира се. Антони Моралийски. Антони Моралийски, известен наш пловец, втори. Браво, Тони! Тони Моралийски, втори в маратона Галата Варна. Ето го и третия. Аплодирайте ги. На Астери. Състезател на Астери Варна. Тони, как си? Добре. Как беше?